Айде, давай. Здравейте, казвам се Светослав Марков, снимам квалификация 25.2 за Варна Тролдаун, категория Advanced. Айде. 20 штанга. Тук имаме 1 килограм. 1 кило и половина. Още един път. Чапи. Кило и половина. 20. 20. 20 и от тази страна също. Окей. Тук имаме 25 см. Първа линия. Втора линия 1,50 м. Добре. И ширината. Не е спрямо, нали? Не. Нима. Поне само представяне, няма да е проблем. Тук. Добре. Айде, момко. Успех. Пускаме и горе светло. Готов ли си? Да. Пускам. 10. 5, 4, 3, 2, 1. Давай. Браво! Топ си! Браво! Браво, момче! Това колко са? Браво! Нищо. Сега трябва да е малко по-наблизко, нали или не? Как Не, така? това се вижда. Добре. Добре. Приближите малко ли по-чет. Добре. Само нито да е цъка камера. Да преместа ли чак? Това там горе е това? Да. Пак трябва да се виждам и аз? Да, да. Ето това. Служите го това назад. Тук виждат ли ми си краката? Да, да. Ето го още назад, не мисля. Много ми харесва да е Носи я. бабалджи, бабалджи, бабалджи. Ама не е това. Дай го още назад да може да се вижда всичко. Само телефона връща. Никой да не пита телефона. Не, далече. Екстра бе, виж го ясната ли е там? Зелената линия. Ние по-ще го бутнем нататък. Ти искаш да виждаш зелената линия? Дай. Добре. Аз ще го върта, ако трябва леко. На 2,20. Това е след 2 секунди напред, знаем как свършиш. Значи може да отидем и да половина. В момента е на 2,30. Така, сега трябваше да напишем от която 5 минути трябва да почне, не? Лени, я напиши. Лени, аз си го извади от телефона за секс. Да, от телефона. Не го пиши, извади го от телефона. Не го пиши. Аре, давай, бе! Човек, че на мен един бяда дава. Чакай малко. А ти в неделята почна ли го това? Кое? Това почна ли го в неделята? Аз го завърших. Не ми се еба майката. От 5 до 13. 2 минути. Тук изключи ли да? Тук изключи ли? Кажи ми, че работи. Те стартират зад въжет. Кое? Зад въжет. Зад въжет. Две begin at 5 on clock with the athlete start standing behind the jump rope. Добре четеш. Аз
След това 1 минута и 5 секунди. Зад въжето сте. Секунди. Само дръжте пред снимане, може да на камера. 35. Що да е също, бе? Една на един. Ще площа се секунда по-рано, след това ще е Върни си въжето, кога предпредели. Така ли трябва? Да. Що? Така пише. Ще трябва да стартира отзад към време. Ти ще завърти време, пак ти искаш. 10. 5, 4, 3, 2, 1, давай! Браво, 2. Колко са? 6. Още 2 светло. Последно. Добре, готов си. 40. Дай 29. Браво! 2 минути и 5 секунди са минали. 6. Да. Три, айде още толкова. Дишай. Още 2. Добре, браво. Са минали точно. 60 двойки.
Дишай. Айде още малко. 2 минути имаш. Браво, Светло. Айде още малко. На 9 минути и половина си имаш време. Четири. Браво! Последно. Браво! На 10:30 си в момента. 2 минути имаш 80 двойни и 2 лоу. Браво! Дишай! Разтъркай! Две минути ти остават. Браво! Айде да остана още малко. Добре, браво! Минута и 20. Напъвай още малко. Браво! Минута, Светло. Давай, можеш! Айде! Браво, давай! 50 секунди имаш! Давай темпо! 45! Бутай, бутай! Браво! 40! Айде последно, давай! 35! Давай! Браво! Добре, браво, Светло. На 12:29 завърши. 30 секунди по-добре от вчера. Браво, машина! Браво! Дайте да... Браво! Да преместим кутията. А, не. Имаш точно 1 минута почивка. 6 минути. Така е? Дишай! Три 30 секунди до старта секунди. и това 6 минути. После 6 минути ще починиш още 2 от тия 6. И после имаш 2 опита от 2 минути опит. Значи имаш още 2 минути и 20 секунди мога да вземеш. Ние просто там ще снимаме. Тя не моли ли да мине пак да покаже какво се показва? Кой се показва това?
После? По-добре, абе вижда се, покажи им петиците, защото те не ги. Имаме пак 2 по 20. Ето, 2 20, 5. 5 и 2 по 1,5. 2 по 1,5. Трябва да сложите и тия. С областта, което слагаш. В момента колко слагаш? 120 му слагаш. Свето, по принцип имаш минута и 20 още. На 15-та минута си в момента имаш много време. 15-та минута върви. 20-та, нали? Имаш 5 минути. Имаш 5 минути. Зопче. Три секунди, Свето. Пет секунди. 16 минути. Айде, давай. Айде, може Свето. Можеш. Бръж. Браво, момче. Имаш много време. 3 минути и 40 секунди за още един опит. Поне. Имаш 3 минути. Почивай още една и евентуално, ако такова ще направиш още един край. Ако искаш да се После като... 17 и 20. Имаш 2 минути и половина. Имаш 2 минути, почини, стегни хубаво. Минута и 10.
Секунди. След свърши направо. Почивай. 3 секунди. Айде, момче. Само покажете пак еластик. Ама не да изпезва. Чакай, не пипай, само никой да пипай. Добре, дай да снимаме предното. Нищо. Колко беше преди това? 120? 123. Значи е така. 1,5 кило, една десятка, една 20 и още една 20. Тук по същия начин. Браво! Благодаря на екипа.